Видеоревю на професионален валяк за боядисване на парапети и на огради на испанската фирма Pentril. Патентован ексклузивен продукт, който ще ви спести страшно много време, ако имате да боядисвате огради, парапети или някакви странни малки детайли, които на ръка с четка ще ви отнемат много време. Този продукт е иновативен и е патентован, както вече ви казах, така че той ще ви помогне в боядисването на дребни пръчки от огради или от парапети, които отнемат много време, за да се боядисат. И освен това, ще ви помогне да ги боядисате с невероятно качество. По простата причина, че е изработен от полиуретанова гъба на основата на полиестер, която е изключително плътна. Има плътност 60 и благодарение на нейната плътност завършекът остава без балони и без мехури. Какво представлява този продукт? Ето какво представлява. Използва се за боядисване на, както виждате, профили, метални, парапети, огради, такива тънки железца, които няма как да ги боядисвате, иначе трябва да боядисвате от всяка страна с този валяк, който е с две ролки от по 5 см, които са на ос, стоманена ос, еластична, като пружина направена. Така че в момента, в който го сложите на вашия предмет, който трябва да боядисвате, да може да го притиснат хубаво и да го боядисат много гладко и много качествено. Оста е 6 мм, тези ролки се сменят, има такива резервни, понеже са 6 мм, това е стандарт световен, който се използва. Има ги резервни тези ролки, така че допълнително може да се поръчат. Те са направени, както вече ви казах, от материал, който е много плътен, гарантира ви изключително гладък завършек на боята, издръжливи са на всички бои и боядисването с тях става много лесно. Напояват се с боя, след това, когато трябва да боядисате някакъв парапет или някакъв профил, минавате няколко пъти и с едно движение вие боядисвате от двете страни. С леко завъртане вие сте го боядисали цялото нещо много бързо. Това спестява страшно много време. Така че екстра фин завършек върху гладки повърхности можете да получите с този патентован валяк на испанската фирма Pentril, който можете да поръчате още сега от линка в описанието и на вилата в къщата ви или където и да било, където трябва да боядисвате нещо много трудно, което ще ви отнеме много време, някакви парапети или орнаменти от ограда. С това нещо ще можете да го направите изключително бързо. Можете да го поръчате още сега от линка в описанието или да дойдете на място в новооткрития ни магазин на булевард България, номер 53 и да си го вземете, за да може да боядисате всички парапети и всички тръби много бързо и много лесно. Работете умно, а не трудно. Хората са измислили специален инструмент за това. Тези от вас, които им се е налагало да боядисват такива детайли и знаят колко много време отнема това, с този продукт всичко става много лесно като детска игра. Така че, приятели, елате да го видите на живо, какво представлява или го поръчите още сега от линка в описанието, за да може да си боядисате много бързо всички огради и може пък да му измислите и някакво друго приложение, което ще се радвам да споделите. Не забравяйте, последвайте ни в YouTube, в Facebook, в Instagram и в TikTok, където продължаваме да ви качваме видеоревюто на полезни и иновативни инструменти, които ще ви спестят много време, както да отговаряме на всички ваши въпроси и да ви учим на тънкости и трикове. Споделете това видео с някой ваш приятел или колега, на който може да му е полезно и да разбере как може да се справи, ако има да боядисва огради или парапети. Хубава вечер ви желая и очаквайте съвсем скоро следващото ни видео. До нови срещи! Чао!